Снима на FIFA. И за хора, аз съм Александър, понеже преди малко се спалих за това кога така. Тук с мен е български геймър. Къде? Здрасти! И сега започваме с първата мисия на GTA. Пишете дали да гледам късцените, въпреки че нещо не ме кефът. Мисля, гледал съм ги поне 5000 пъти. Окей, защо се качих на оградата? Ти какво правиш? Не, аз си настроям програмата, чек, да заснимам. Ако снимам си заглуши микрофона, чули? Що? Защото аз ще коментирам горе от там това ви правя. Па нищо, аз ще слушам. Не бе, чек, то не е... Ще пречи, чек. Нема. Да си заглушим микрофоните, да не си пречим на клиповете, чек. Добре, аре, няма проблеми, ако не те прави проблеми, на мен няма. Не ми прави проблеми, сколько. Аз само ще намаля звука на... At least it was before I fucked everything up. И така, дами господа, Чак. нещо засегнах в една оградка. Започна ли клипа? Не, сега малко ще го почвам. И така, първата мисия е Big Smoke, всеки знае. Правя полиция на Сан Андреас, понеже не знам какво друго да правя, дайте идеи някакви. Ще видя коя е добра, понеже не всяка игра става за много. Рано ми един цялото Takes back some, huh, CJ? Yeah. Така че някакви игри от този Take two, motherfucker. може да се абонирате за него и за моят канал. Нали? Какво? Може да се абонира. Ще ви дам линк на неговия канал. Окей. Окей. Разбира, че го казах. Чак, сега ще почвам клипа. Things has changed around here. Не ме смисъл от играта обаче. Тук ли си? Да, чак, сега го почвам. Чакай. На кое че снимаш ти? На клипа, нали така? На клипа. How'd it get so bad? I thought this was family's turf. Yeah, it's Temple Drive.